Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ни предстои един много готин тунинг. Чакайте, че забрах на какво беше. Ей, значи не може да не кикна един път. Та, днес ще тунинговаме лампадати Корсита, или иначе казано Мазерати MC20. Ще харчим доста пари. Така. Преди да започвам обаче, ще въртим на колелото на късмета. Също така, ако искате още подобни видеа, не забравяйте да струшите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката за да ме следите, когато качвам, а това е всеки ден. Да ви напомня ли, че половината от вас не са се абонирали? Отивайте и трошете subscribe бутона, защото ни остава 14 000 човека до 500 000, а на 500 000 ще има видео как аз и Shadow Fox си боядисваме косите. И също така ще направим мега гига голямо раздаване. Хората, които не са видяли, имаме ново видео във влог канала, където ще може да гледате фен срещата в София. И за първи път тренирах с ток. Така че ако искате да видите цялото видео, във влог канала може да се абонирате и там. Последни две неща преди да започна, защото имаме твърде много информация тази седмица, която имам да ви казвам. В неделя ще сме на живо в Twitch, ще участваме в българският гейминг маратон, като аз и Shadow Fox организираме турнир по Minecraft, където големият победител ще вземе геймърски монитор. Така че линк към Twitch може да открите долу в описанието, отивайте и цъкайте follow бутончето. И искрено да благодаря на моите партньори от Betano, че ми предоставят моят промокод HEX. Заедно с него може да получите първоначален бонус до 100% или 1500 лева. Плюс безплатни 150 завъртания. Това разбира се важи само за нови потребители, също така не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега най-после давайте да въртим колелото, да поръчваме колата и да ви кажа информация за нея. Някой даде предложение предният път да не давам информация само от играта, а да давам и истински характеристики за нея, което е доста добра идея, така че сега ще го направим. Получихме RP. Супер, гоним 400-ния ранг. Реално ако играя повече онлайн, щях да съм до сега към 1000. Ама нищо, живи и здрави. Добре, ох, този ми звъни, я си гледай работата. Така, да видим. Колата струва 1 795 000. Добре, поръчвам я в черно. И разбира се в agency гаража. Така, а докато пътуваме, да си поговорим за нея. Колата идва с задно предаване и е двуместна. Килограмите са и тони 500 и разполага с 6 степена скорост на кутия. Максималната скорост, тествана от Rockstar, е 162 км в час. Но разбира се, знаете, че можем да използваме бабунки и какви ли не други бъгове, за да си бустваме скоростта. И след такива тестове, нейната максимална скорост е отчетена като 211 км в час, което са цели 50 км отгоре над оригиналната. Така, доста интересни характеристики за истинската кола обаче. Колата в реалния живот разполага с 621 конски сили, а максималната и скорост е 325 км в час. Jesus! Килограмите са и оцелени едно към едно. Точно 1500 кг тежи и истинската кола. Другите две неща също са абсолютно същите и в истинския живот. Колата е с задно предаване и е двуместна. Доста добро копие бих казал. А сега да отидем към гаража ни, който къде беше, чакайте, че съм без карта. А, точно над мен. Окей. Това между другото е Мерцедеса, който тунинговахме предния път. Или по-предния, не съм сигурен. Така, опаля, влизаме. Ето я е колата. Това, което видях от истинските и снимки, е, че може да бъде направена брутална. Надявам се и играта да ми го позволи. Отпред не знам защо, ама много ми прилича на Макларан. Както и да е, време е да започнем с тунинга и да похарчим. Бая пари бих казал. Армъра разбира се на макс. Нека видим ливаритата, защото ще се съобразим основно с тях, ако има хубави разбира се. Така. Тук не виждам нищо интересно. Я нека я пребоядисам в бяло първо. Че нещо, някои неща не ги виждах на ливаритата. А! Добре. Тук имаме тези линии. След това белите линии, черни линии. Това само на мен ли ми прилича на женски гащи? What the fuck? Не, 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 не. Състезателно, състезателно. Милка. Вече имаме милка автомобил. О, не. Добре. Бих казал с белите линии. И тъй като мазератитата, не знам защо обаче мотиват жълтеникавите и оранжевите цветове,
Тази смятам да я направя нещо такова. Нека само и намерим хубав цвят. Така мирише на пари, бих казал. Хе-хе! Мисля, че оранжевото ще и седи доста по-добре. Ако намеря, разбира се, подходящото. Добре, защо жълтото е толкова далеч от кафявото, не мога да разбера. Така ми харесва състезателно жълто. Това трябва да е жълто. Аз съм далтонист или това е оранжево? Ето такова ще го направя. Състезателно. След което вторият цвят, предполагам, ще бъде таванът, да. Него ще го направим черен. Защо я има тая перла обаче? Не мога да разбера. Вътре... вътре си е добре, често казано. Една идея по-тъмно ще го направим. Между другото, прави си крил емблемата. Най-после се оправи този бък, че беше онази гадната. В момента сме илюминати, но няма да я ползвам. Сега излизаме извън колата и започваме с смяната на различните части. Като първото нещо е грива отпред. Този е доста груб. Не, това ми прилича като дворна ограда. Ето така, ще я направя мега груба тая кола. Ксенонови светлини, неони не слагаме от доста време, мина и модълта на тях. Охо, калници! Честно, трябва ли ми калник на такава кола? Нямам идея защо са сложили, но това не ми изглежда подходящо за колата. Номера, черен разбира се, с жълто, много добре. Няма да пипваме цвета, покрив. Така... То често казано, какво толкова променят? Охо! Добре. Това ми харесва. Карбоново. Аз исках цялата да бъде карбонова. Имам още. Не, това нещо много странно ми седи. Така ми е като такси. Ето това ми харесва май най-много. Да... Слагаме него. Скъртовете отстрани. Ето този карбоновия за момента. Мали, това много широко, бе. От тука човек може да си легне направо. Нещо по-приближено няма ли? Шиш! Не! Добре. Това ще бъде странно. Нямам идея защо толкова много са го отдалечили. Слагаме го карбоново. Сплитър отпреде! Ще се върна за него малко по-късно. Спойлер. Този ми харесва. Трябва да има и карбонов. Кога ще си оправя тия светлини в играта? Не, този е твърде висок, бих казал. Това пак е... Ужас! Не. Или този. Малко е крив като банан. Ох, и тая линия тука... Искам да има такива отстрани. Този първия няма. Ама е добре. Айде, не го слагаме. Така. Това тук за слънцето не ме кефи. Сваляме най-долу. Така, трансмисия състезателна. Багажника, който е отпред. Това е добре. Няма ли нещо малко по-повдигнато? Или го изтървах? Не, това е само. Добре, това слагаме. Турбина инсталираме. Гуми. Сега не ми дава да си оправят тези гуми. Аз съм сигурен, че няма да намеря по-хубави. Това сме го коментирали хиляди пъти. Че по-хубави от оригиналните трудно се намират за самата кола. Тези не ли са ли същите? Почти. Само, че с повече въздух. Тези не са ли същите? Не. Ех, Rockstar, защо бе? Както идея, нека ми сложим... дизайн, не мога и дизайн да ми сложа. Супер. Няма да ги пипам. Затъмняваме прозорците. Защо предната и задната броня ги няма? По принцип в нета пишеше, че ги има. Аз за това не бързах с сплитерите. Няма как да сложа сплитър без да съм сложил предната броня. Но ги няма. Много странно. Добре. Нека отскочим до Бенито. Може в Бенито да ни позволи да ги сложим, нямам идея. Но пак казвам, в интернет по принцип имаше задни и предни брони. Леле, първата катастрофа на колата ни. Ето как изглежда отвътре. Абсолютно всичко е електрическо. Имаме и обикновен скоростомер и оборотомер, ама не се виждат от влана, разбира се. Автоматична скоростта кутия. Старото радио от Пантивек и мултимедия. Добре ли че колата? Не мога да го модифицирам тук. Не ми дава. Нямам идея защо няма предна и задна броня. Много лошо, какво става тука, бе, леле, майко. Ужас.
Еми, остана да я тестваме как е от 0 до 100. Добре, ето тук. Въпреки че наклон е малко нагоре. Първо да видим това в километри, в мили ли е. Не мога да преценя, честно да ви кажа. Ръчната, гъста додолу, пускаме, тръгваме и това е за 3,78 секунди. Ако е в мили, нямам идея. Единственото нещо, което никога няма да разбира за играта. Километражите си ги правят отвратителни и неразбираеми. Та хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още тюнинг видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.